Добър ден на всички! Тук днес с мен са моите заместници, заместниците на главния прокурор, управителният съвет на Асоциация на прокурорите в България, управителният съвет на Камарата на следователите в България, най-голямата съсловна професионална организация, най-представителната, административните ръководители на апелативните, окръжните и немалка част от районните прокуратури от територията на цялата страна. Ние всички не сме тук заради лични атаки срещу отделни магистрати или срещу главния прокурор. Възприемаме всичко това като част от работата ни. Тук сме, защото институцията Прокуратура на Република България бе подложена на безпрецедентен, повтарям, безпрецедентен политическо-партизански натиск от президента на Република България и от обслужващи го политически формации. Радев би следвало да олицетворява единството на нацията. И казвам Радев, защото когато той слезе при ПСП на госпожа Нинова, при Да България, при ДСБ, при българската евролевица, при движение 21, при Майя Манолова, която цитирам персонално, защото още не е създава партия, както и при Йоло Денев, който също не е създал партия още, Радев се превърна в обикновен български политик от прехода след 89-та година. Тук сме за да кажем, че българските прокурори, следователи и съдебни служители се гордеят, че работят за българските граждани, а не за следите се с политическата мафия и олигархия, заради които продължаваме да сме най-бедната страна от Европейския съюз. Тук сме за да кажем, че ще продължим да работим по същия начин, повтарям, по същия начин, защото залогът е бъдещето на нашите деца и на родината ни. И няма да ни спрат милиардите на олигарците, инвестирани в медии и политици. Нито дори заплахите срещу прокурорите и техните семейства. Тук сме за да кажем също така, че прокуратурата е друга. И времето на двойните стандарти свърши. Време, освен бедни български граждани, в затворите да влизат и олигарсите и политиците, които ги ограбиха. Ограбиха живота и бъдещето на цяло поколение българи. Тук сме за да кажем, че уважаваме институции, но няма да позволим, рушейки държавността и атакувайки прокуратурата на Република България, да се градят политически кариери и политически проекти, включително и от Радев. Вчера, така нареченият обединител на нацията, Радев, каза по същество, че българската прокуратура е мафия. Нещо, което не си позволи дори приватизатора Иван Костов. Това, което му казваме ние, че той явно говори за светлина, но се съюзава с тъмнината, с хора като и други български олигарси и корумпирани политици, ограбили нашия народ. И явно това е неговият избор. Явно е, че политикът Радев и при съдружните му партии с генезис началото на криминалния преход и зависима прокуратура, която не може да защити българските граждани, а кражбите и грабежите да продължават така, както продължават след 89-та година. Вчера цитира съдия Фалконе. Съдия Фалконе се е борил с политическата мафия. Точно с тази, с която се съюзява в момента Радев. Прокуратурата не раздава присъди. Присъдите се определят от независимия български съд, който също трябва да поеме своята отговорност
както и прокуратурата поема своята. Ние работим с доказателства и не е кадрови проблем на прокуратурата, че Узунов, бивш служебен министър на вътрешните работи и секретар на президента по правни въпроси и антикорупция, получава решения на Върховния административен съд преди да са публикувани и преди да са подписани, че опитва да съдейства за получаването на български паспорт от руски граждани, който представлява според държавата национална сигурност заплаха за нашата национална сигурност, че съдейства за заличаване на криминална регистрация на друг чужд гражданин, както и за сключването на консултантски договор за 5000 лева на месец с фирма на брат си, които се плащат от друга фирма, на обвиняемите Бобокови. Не е наш кадрови проблем и че съветникът на президента по сигурността и отбраната Милушев получава документи с гриф по закона на защита на класифицираната информация, изнесени нерегламентирано от българското разузнаване, от Държавна агенция разузнаване, като същите са класифицирани като държавна тайна от същото, както и че са поставени под заплаха хора, работещи за националната сигурност на България и намиращи се извън територията на България. Това, че съветникът Милушев е казал, че е информирал българския президент за тези документи в първоначален разпит, а по-късно пред съда обяснил, че се объркал, не го е измислила българската прокуратура. Единственото, което интересува българската прокуратура по този случай, а и по двата случая, е наличието или липсата на доказателства и престъпления, включително и такива, засягащи националната ни сигурност. Няма да коментирам намерените вчера при претърсване в дома на бивш ръководител на архива на вътрешните работи, 5 кашона с документи, съдържащи също класифицирани материали с гриф секретно, строго секретно с особена важност, както и оперативен план от 2012 година за извършването на действия спрямо лице, което вие медиите наричате Златко Варетата. Мога да уверя българското общество, че ще бъде запознато с цялата информация по тези дела, чието разкриване не би попречило за разследването и не представлява заплаха за националната сигурност на България. Господин Радев, съзнателно не се обръщам с него като президента Радев. Трябва да даде ясен отговор на българското общество. Знаело ли е или не за всички описани от мен обстоятелства? Светлина ли иска или тъмнина в президентската институция? Както и ако желая да посочи на българските граждани, къде в Конституцията или в законите на страната е регламентиран имунитет от наказателно преследване за извършени престъпления от служители на президентството. Единственият недосегаем човек в страната, в Република България, според Конституцията на Република България, е именно президента. И поради това ние ще изчакаме и уважим решението на Конституционния съд по нашето питане, касаещо неговият имунитет. В зависимост от него, ние ще сме готови и да изчакаме изтичане на мандата му, за да установим обективната истина, включително и по делото, по което всички български граждани чуха най-вероятно неговия глас, да въздейства за прикриване на проверка срещу съпругата му от антикорупционната комисия. Тук бих задал един друг въпрос. Какво би се случило, ако това беше станало в Франция? Какво се случи с един водещ кандидат за президент на Франция? Само за това, че беше назначил на работа своята съпруга. Дали той не получи 5-годишна присъда и как това би било коментирано в България? Отговорът на този въпрос е много прост и ясен. Достатъчно е да си обективен, достатъчно е да се върнем и видим коментарите свързани дори и само с питането на главния прокурор до Конституционния съд. Коментарите на зависими медии
и НПО-та. Както казах, ние работим с доказателства. И за нас не е проблем да привлечем към наказателна отговорност, а и го правим, безпрецедентно след 1989 година, действащи министри, депутати, кметове, олигарси. И точно за това сме подложени на тази безпрецедентна политическа атака. За нас няма недосегаеми, независимо дали това са Пеевски, Доган, Борисов, Радев, след произнасянето на Конституционния съд, разбира се, или някой дребен чиновник от администрацията на президента. Това, което трябва да се каже, е, че българската прокуратура и всяка друга прокуратура в Европейския съюз не работи и няма да работи с посочване кой е виновен или не е виновен от страна на политици, олигарси или свързани с тях неправителствени организации или медии. Прокуратурата работи само въз основа на събрани доказателства за извършено или извършени престъпления. Всеки български гражданин, включително и богатите българи, нямат причина да се притесняват, ако спазват закона и си плащат данъците. Но начина, по който го правят мнозинството честни българи, имат основания да се притесняват тези, които тровят децата ни с олово, примерно, и не българската прокуратура е тази, която си пише и комуникира с тях. Трябва да е ясно, че ние сме парламентарна република и нямаме кралско семейство, както и че сме граждани, а не поданици, и че няма и не съобразяваме своите действия в интерес на българските граждани с последващите политически последствия и изказвания на политици. Казвам това във връзка с тиражираните лъжи. Повтарям, лъжи от, да речем, както обичам, анархо-либерални медии, подкрепещи към момента господин Радев, че действията ни спрямо президентството са продиктувани от негови изказвания. Повтарям, това са лъжи. Разрешението на съда по едното дело е от 5 юли, а другото от 7 юли, вторник. Изказването на президента беше в сряда, като делата се разследват от месеци. И Радев би трябвало да е запознат с тези обстоятелства от собствените си съветници или секретари. Бих се радвал българската прокуратура да може да организира мащабни действия на територията на цялата страна в рамките на няколко часа, както се твърдеше вчера, но нямаме нито законовата, нито техническата възможност да го направим за това кратко време. Твърдението си, че с действията си прокуратурата е осъществила политически репресии, е стар рефрен от времето на Иван Костов. Новото е твърдението, че българската прокуратура е мафия. Недопустимо за държавен глава на Република България твърдение. Освен това, уронва престижа на цялата държава и представлява недопустима намеса в независимата съдебна власт. С кое сме мафия? С това, че спряхме телефонните измами. Проблем не е решен от десетилетия. С това, че недосегаеми милиардери се крият чужбина или са в ареста. С това, че безпрецедентно задържахме действащ министър и заместник министър, включително от квотата на управляващата партия. Уличени корупция кметове от всички парламентарни групи и извън парламентарни групи, ръководители на държавни агенции, най-висшите полицейски началници, които трябва да се борят с наркотрафика и не са го правили. И кой още не. Сигурен съм, че не това има предвид президента. Има предвид едни рутинни действия прямо едни обикновени
президентски чиновници. Още повече срещу такива, които умишлено пречат на българското правосъдие да установи обективната истина и възпрепятстват хода на разследванията. Не бяха политически репресии действията на прокуратурата, когато министър беше изведен от Министерството на околната среда и водите. Мисля, че помните този случай. И беше задържан под стража. Повтарям, под стража от българския съд в аресите помещения. Но сега, когато се касае за служителите на Радев, това е репресия. Аз почти всеки ден, всяка седмица, съм при хората в страната. Виждам техните проблеми и знам какво искат. Проблеми, от които не се интересуват повечето от българските политици. Хората искат справедливост и сигурност за себе си и за своите деца, както и за имуществото си. Искат затворите да бъдат корумпираните политици и олигарси, а не само социално слаби и българи. Българската прокуратура, докато аз съм главен прокурор, е твърдо решена да се опита да постигне чрез правосъдие тази справедливост. Справедливост, която българските граждани заслужават. Ние сме на страната на обикновените, нормални български граждани срещу политическата мафия и олигарсите, които унищожават бъдещето на децата ни и внуците ни. И не сме зависими от никого, независимо дали това са Борисов, Доган, Пеевски, Радев или някой друг, посочен от някой НПО-та или медии. Зависими сме само от закона, от българските граждани и от интересите на родината си. С кое сме зависими? С това, че започва проверка за незаконно строителство за целият парк Витоша, в който имоти имат Пеевски, Бошко, лицето известно на вас медиите като Вълка или от кой още не тази посока. Или че може би сме зависими с това, че Върховната административна прокуратура започна проверка за незаконно строителство от цялата брегова ивица, включително и на така наречените сараи парк Росенец, включително и на нефтеното пристанище в същия парк, включително и за незаконно да сеч и строителство в защитени зони от така наречените братя Диневи. Може би сме зависими с това, че се борим с така наречената подпорна стена в Алепу. Или пък с това, че започваме проверка, свързана с проблеми, свързани с озеленяването и унищожаването на природата в град София. Така че ни атакуват политици и това, че ни атакуват политици от всички политически сили, тези, които вие наричате олигарси и кой още не, означава само едно. Българската прокуратура най-после се стреми да отговори на очакванията на българските граждани за справедливост и законност. Повтарям, докато аз съм главен прокурор, единственото важно за прокуратурата е закона да се прилага спрямо всички, повтарям, всички, и да защитим обикновените български граждани, а не политическата мафия и олигарсите. Точно заради това ние ще уведомим нашите европейски партньори от Европейската комисия, Европейския парламент и посолствата на страните членки на Европейския съюз за безпрецедентния политически натиск и откровените опити за унищожаване на независимостта на българската прокуратура, която е неделима част от българската съдебна власт. Атаката срещу българската съдебна система и съдебна власт е атака срещу върховенството на закона, което е основен принцип на Европейския и в Европейския съюз. Ще завърша с това, че съм горд, че съм главен прокурор на Република България. Гордея се с колегите и магистрати, не малката част, от които сега са тук, и съдебни служители, разбира се, които с риск за собствената си сигурност защитават българското общество и българските граждани. За мен е чест да бъда един от тях. Благодаря ви за вниманието. Колеги, текста на изявлението ще бъде качен на нашата страница. Благодаря ви.